И здравейте, YouTube, аз съм BadBG и днес играем в един изключително як, красив, хубав сервер. Да, името му е Soulplex. Почна да игра тук, не знам, известно време, някъде половин месец. И съм си закупил V+. И сега мисля да направя едно ревю на този сервер, защото има кефи. И искам да знаете къде може да влезете да разцъквате с мен. Ако сте над 14 години, може и да взема да играете с мен в моята резиденция. Нали, малки дечица не приемам, защото нямат много ум и мислят да правят някакви прости постоянно. Няма как стане. Да, тук е скайпа на собственика на сервера, той ще го има в описанието, IP-то на сервера ще го има в описанието и сайта на сервера също ще го има в описанието. Сега да ви покажем самия сервер. Това тук е лобито. Никога не съм влизал през тия портали. Аз защото цъкам книжката, защото ми е по-удобно. И покажем първия. Skyblock. Така, малко лаги, но няма нищо. Optifine, защо не работи? Странна работа. Както иде. Да, тук може да купите спаунери. Има спаунер, който е Snowman, на Enderman, Blaze, Slime, Chicken, Coal, Entity Horse, това не знам какво е Entity, Sheep и Pig. И да, това е лобито на Skyblock-а. И някой ми дайте, не? Не бас пича. Тук има дърво. Може да купите дърво. Някакви тук други пусти. Той шопа един вид. Да, някакви други пусти. Исланд остров. За да се телепортирате, да си направите Island, напишете така. И старт, натискате Grassbox и стартирате нов Island. Можете и да джойните в Island, нали, ако ви позволят да. И така. Ние създадохме Island. Един момент. Да, фак. Никога не си бях създал Island, но съм изключително хайпнат за този Island. До сега не бях виждал някой да е измислял такъв Island, за което изключително много се радвам, защото до сега не е създаван такъв Island, доколкото аз знам, нали, в българските сервери. Има си Cobblestone Generator, вместо да се мъчите да се справите. Вътре тук има си легло, в което не мисля да лягам, защото има опасност да кажа тук. Аз не искам да казвам тук. Ето има си печки тук. Тук също има печка, тук има... Охо, супер! Великичко! Определено тук на Skyblock ще има епизоди, даже сега в момента снимам този епизод, нали, ревюто. И веднага след него някъде ще заснема едно епизодче на Island и ще го кача съответно. И да, забравих да кажа, че извинявам се, че така малко се наложи как да го кажа. Не мога да обясня точно, че не снимах, не създавах клипове, защото имах изключително много работа. И в смисъл не е толкова лесно. Все пак сега съм 9 клас и не е чак толкова лесно, колкото смислят някой от вас. Да, които не знаят, аз съм на 15 години, тази година правя 16.
И да, общо взето смисъл... Не съм на 18, да кажа. Защото някои бяха лъкали в коментарите на един клип, че съм на 18 години. Не съм на 18 години. Ако бях на 18, нямаше да занимавам... Може би с Майнкрафт, де да знам. Ще да снимам на други игри. И да, сега да продължим нататък. За да се върнете в лоби, пишете лоби. Аз имам пуснат капсулк. И мога да се похваля, че имам нова клавиатура, която е супер яка. Няма да споменавам марка, ще има най-вероятно някъде или в коментарите, или в описанието. Защото да не ми дадат копирайт, защото първият клип, който снимах ревю, даха копирайт, защото споменах там какво беше някаква марка. Си бал майката. Опа. Да, извинете, че псувам, няма да псувам повече. Простете ми много и се извинявам. Обещавам повече няма да псувам. Така. Креатив. Точно ма кикваше. Както и да е. Да. Ето тук е, това е един огромен. Ще увелича малко чумките. Ето, това е един голям плот. И тук се строите каквото си искате. Ето. Това е моя. Плок. И се строите те. Просто да построя сега на нещо. Да. Това определено, защо е зелено? Обичам Optifine, прави някои неща интересни. Както и да е. Пак пишете лоби за да се върнете. Натискате книжката. И също е PvP+, това е ново нещо. Мисля, че от седмица някъде сме нямаше една седмица. Нямам си на представа какво е ти. Лапут. Защитете си парцел, имате парцел 4 по 4, където да си държите айтемите. Само 6 лева. Може да си купите парцел. Значи, парцел пълно под PvP. Мисля, че е с факта, не съм сигурен. Не е с факта. Не знам какво е това, да ви кажа честно. Значи да, тук може да закупите парцел, който никой не може да избара айтемите. Защитение и по този начин не мога да избарнат айтемите. Пък иначе тук няма защита, така аз поне го разбирам. Тук няма никакви защити. Да, няма рестове, няма никакви клаймове. Няма ето факшън няма. Това майнинг не го знам какво е между другото. 4 секунди отиваме на майнинг. Ще изчакаме. Те майнинг искам да видя какво представлява момента особо. Значи тук вземате кирка и почвате налагате по тези неща. За моя чупа надолу. Сега майката лага. То не е лахта, просто не мога да чупа. Тук може да се събират едини. И правите. И се наяждате. Това е много красива арена. Да, вижте колко е красива. Подчертават, тя повече между другото ще да подходя за минигейм според мене. Но те пак му се използват, те са техни. Те че вижте каква е красива. Много ме кефи. Да се върнем. Това PvP-то не съм играл до сега там и не мога да ви кажа нещо повече. Но като влезете в PvP и поразпитайте там как стоят нещата. Все някой ще ви отговори. Можете и на скайпа да питате как седят нещата и те ще ви отговорят, така че няма проблем. И за Team Survival. Там съм играл най-много. Това принципно. Що съм в дупка? Както и да. Да, намерих един спаунер, който се в мен. Не в мен. Тендър честане. Ето го.
Окей, спайдър ще го продам сигурно за минимум 1000, максимум 1000, защото е тъпчък и не ми трябва просто. И пък да знам, може да си направя спайдър, ама ще се помисля. Възможно е да си направя. Ето и ми е често, че това си го направих наскоро. Тук си направих някакво смелтъри. Знам, че не е най-практичното, ама не трябваше просто. Тук съм смелтал малко айрон. Имам диаманти, айрон, всичко си имам. Може да се каже. Да ги прибера след тези неща тук, че... Така, ти да прибера... Айрона да прибера... И да, това е. От холма ми. Друго тук няма какво да ви показвам, май. Варпови, това ще ви покажа. Варп енчант. Варп енчант. Идвате тук. Цък. Цък. Апа, слагате лаписа. Кирката и енчантвате. Варп. Фиш. Варп фиш е един много хубав варп за печелене пари. Защото рибите не се хващат толкова трудно и струват по 50. Ако примерно ви трябват пари спешно такива работи, идвате тук и пляс-пляс си хващате риба. Варпа... Не да. Това е варп недър. По най-бързия начин разглеждаме, защото да ни дойде някой да набутне. Варп. И то просто си недър, да не се строиш портала ми направо недъра. Да, тук е пивто. Не го знам кога. What the fuck? Чапале? Това не го знае. Уау, само погледнете какви брони. Уау. Добре, ще събираме пари явно. Очаквайте следващия път да се видим с такива брони, такива мечове и такъв лук. Това са путки, не ми трябва. Между за път виждам това нещо. Не съм се бил на пип, защото аз идвам да оцелявам взето в сървайвал света. Опа. Какъв варп беше ти? Варп спаун. Що има варп спаун? На кого му е варп спаун? На никой. Както и да е. Тук е енда. Не ми се скача, не ми се мре. Варпа. Шоп. Шоп пропуснах, извинете. Шопа, тук е спаунерчета. Малнерчета си купувам тук спаунер. На зомби. Зомби. Исках на крипър, обаче са панда крипърите в сервера са забранени. Тук можеш да купите легендар. Ама той легендарката струва по-ефтино тук да си я купиш. Колко на пивката? Тук е 3000, там е 15 000. Сметете си го. 6000, 9000 ще струва 30. Малко. Чакай. Но те беше. Да, 15003. Това е безмислено. Правете го, защото съм са... Няма никой да си купи оттам и всеки ще си купи от тук, нали, защото тук строя 3000, пак там строяха майка си, баща си. Това не беше обида, това беше казване. И това е шопчето. Мисля, че като влезете ще си разберете работите. Няма да ви го обяснявам. Това иска да ме би. Warpwood за мен беше супер полезен, като бях в началото. Сега ще обясня защо. Тук си идвате и си фармите дърво. Защото в сервера половината дърво обрано. Разбирате ли? Ете, идвате с брадвичката, си имам бърза брадва, плок. Следващия Warp WTF.
Ето и тук, като вотните, взимате един ключ и го, нали, те идвате тук, штрак и го поставяте. И ви дава там някаква награда. На всеки е рандом, нали, скръвно на вас ви дава един ден едно, на другия ден друго и така. Да видим лобито, да видим още нещо имахме да покаваме. Един момент само. Така. Skywars е другото. Ще ви покажа какво представлява една игра на Skywars. Плюс. Много съм добър. Не, ще имам също. Но още първата секунда тъй, че... Така, малко ще помълчим да изчакаме. Ще му забравя стата да говоря, честно казано. Но, както и да е. Как така 15 секунди, той се обърка. Опа, годенка. Той. Другото, той ще ми трябва, той ще ми трябва. Той. Аре, може би ще се развима. Айде, от мен ще мине. Ти. Те, цак, ма нямам с къде го такова. Това мисля, че изгори. И изчакаме малко. Схвърля тия бокуци. Точно ми трябва още едно дърво между другото. Опа, ще се спробват, защото... много ме убиват докато си ги спирам, защото аз не знам да спират. Добре, аз съм кюрав или не го виждам. Ало, стой, да се сидат. Ооо. Я да е още един айрон. Сега ако ми кажеш, че има втори диамант. И що са това ма сладваш? Казах ти да ми кажеш, не да не ми кажеш. Сад. Панда. Ама то там си имал честно. Аз не знаех. О, Ендер Перл. Мощ. Мощ 2012 съм аз. Той си вземам... Той е много важно нещо. Което тук що взех. Това не е толкова важно нещото. Бе, трябва да изхъбя две такива. Няма как иначе. Дай да се правя така. Аз то нямам крафтинг тейбъл. Имам тук. Друго не ми трябва. Само правим плюс правим, так правим. Идем по-силен меч вече. Ай сега тям са бием. Ще ги бием, бе, хора. Не ли те наши бият, но двете. И двата случая. Май ще сме по-добри. Един момент. Да, определено няма да стане така, както аз очаквах по бързия начин. Защото очите ми видяха нещо красиво, което може да ми помогне с меч, който ще ми дойде изключително добре. Този меч просто ще ми дойде велико. Изключително велико ще ми дойде. За по-сигурно. Диаманта ми трябва. Не искам да го губя. Айде, трето, дай! Yes, sir. Цак! И сега да си вземем диамантите. Плюс един, плюс втори. И само правим плюс на крафтинг тейбъл.
Едно мазно меч. Едно мазно меч. Шегуваш ли съм? Трябва да се науча да говоря български. Това ми е просто от нужда. Да, определено ми е от нужда. Аз сам ли си играя, между другото? Не, има някакви така. Имам съсед. Интересно. Я да му кажем здрасти. Обичам съседи. Да му кажем здрасти с Diamond меча. В двата случая или аз ще умра, или той ще умре. Да се надяваме, че той. За съжаление, само можем да се надяваме. Да ще имам късмета? Топ. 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 Ще гласна, бразата ми къде? Топ, пак или е паднал или е тъгнал на някъде. Сторим се, че тук фарчеш нещо. Имам предчувствие, че умирам. Не обичам да имам такова предчувствие. Да изчакам да видим резултата от това моето предчувствие. Но имам една лъчна новина. Принцип, когато предчувствам нещо, то се оказва правилно. Така че до някъде не е добре. Не трябва дърво. Няма ли да стигне? Къде ти не съм ли про? Аз да не съм про. Кой друг ще е про, като аз не съм? Не, шегувам се с много, ще му убият между другото. Наистина, без никаква шега. Просто съм слаб на тази игра. Не съм играл много. О, тук се печелят точки. Това ме изкефи. До някаква степен. До която ще се за добро, не е за зло. Тук има лава. Хуй. Shut the fuck. Добре, кажи. Добре. Извинете, че псувам, пак казвам извинете. Но просто съм сигнал така да говоря. Трудно се променя човек. Си кажем честно. То насам да иде. Не, шо... Кажете, не съм ли? Кажете, просто го кажете. Да си тъп капа. Любима теба майката. Теба пум. Как се кажеш там? Пъли нещо си беше. Ленох взе. Добре, защо съм толкова тъп? Не мога да го осъзная. Защо съм толкова тъп, майна? Защото съм майняра, бе. Путко, ще табия. Както и да е, вече почнах да псувам. Не. Да, това беше сърчето, вижте интересни неща има. Елате се забавляваме заедно, да играем Skywars, да ме биете на Skywars, най-вече. Да ме биете на PP и да играете с мен Survival, ако сте над 14 години. Така, и IP в описанието, сайт в описанието, Skype за връзка с собственика в описанието. И да, това беше от мен. Влезте в сървърчето, пак казвам, много е яко и чао!